близнаците.com и сега ще видим как ще играме тази. Ето го Владката, Мартинчето, както винаги е познат от Clash Royale, най-добрия с легендарките спалки, Ice Wizard и това. Хайде. И почваме да играем дартс. Давай, Влади! И за малко, Влади. Ма тя още повече да се прегнеш. Цели сега средата. 19. Давай. И Давай. сега на 2. Сега Мартинчето, както виждате сега е са. Мартинчето цели. И не можа. Мартин. Марти, ти само снимаш, виж. Ето, виж. Борислав, отсечете О, хайде, геймери Марти. на Clash Royale и на Minecraft. И Мартин Недялко, който познавате от първите геймери на Clash Royale в Близнаци БГ. И да знаете, дартс се купува от... Айде го кръстим Близнаци БГ. Искате ли? 8, 1, 5 и 18. И 12. Ето го, ти държи. Сега, пичове, ето го Мартин. И сега ще стреля. Стреля. За малко следата на първата стрела. Така втората гадост и браво! Мартине! Абе аз... Ти си наред сега. Влади, ти го спря! Докато я буташ... Не бе, Мобисенс и е включен. И съжалявам за това прекъсване, че спря клипа, но сега Владката е наред и да видим... Той е от третите геймери в Clash Royale от Близнаци БГ и за малко. 15, Ама сме се кръстили. 17 Близнаци БГ се кръстих. и 0. Да, Сега Влади ще държи телефона. Влади Недялков. Валентинов ще държи телефона, а Влади стреля. И добър резултат. Сега аз. Сега е Мартин Недялков. Не казах фамилията. Мартин Про. Всички се... И сега аз се. Давай. Сега е Владката Валентинчо. Сега е Валентинчов и накосам от средата От зеления и център. 0. Влади, Аз съм. накосам от Влади. Ето тръж. Сега е Влади Недялков. Както го познаете, той е от геймерите. Той, От Близнаци БГ. да. 15, 11 и 3. Добре, честито, Влади, и успех. Сега е Мартин Недялков. Отлично. Тройно 2. Браво. Тройно 2 и тройно 19, още едно тройно. Да, наистина. Ето, Влади, наистина. Близо до средата. Сега е Владката тая да държа. Владката да се стегне, че... Добре. 8. Добре. И едната стрела се махна И значи За сега на 10 първо място точки. е Мартин Недялков. След това съм аз. След това е Влади Недялков и накрая Борислав Валентинов. Сега Влади стреля. Сега е Мартин Недялков, както винаги знаете. Се редуваме и този клип. Марти, Има още време. Марти, добре, хайде. И така. 14 ли е? Не, 4. Моля да е 14 минути. Ще го спирам в 14. Хайде сега. Сега е Влади един клип ще направим. Стричам! Марти, след това още един клип ли ще направим? Добре. Добър резултат. Ще направим. Траш. Добре. След това 20. Браво, Влади. Горе-долу. И 16. Добре.
Сега е Мартин Недялко. Вижте как е надупчено. Видяхте как му запет късмета. Води. Сега Владката ще цели. Едно перце падне. И чакайте малко, перцетата понякога падат и ги слагаме. Съжалявам. Да, пичове. 17. Шагук! 0. Шагук. До- 0. Сега е Добър резултат. добър резултат на мене. И пичове, ако Малти снима, може Малти да избере някакъв клип, може да си инсталира Five Nights at Freddy, които пичове знаят. Пишете долу в коментарите. И знаете, че Ако искате игра на телефон да играя, и пичове, пишете долу в коментарите коя игра. и пичове по-добре играйте. Защото пичове, пригответе се, защото излиза най-новата Five Nights at Freddy 6. По-добре се пригответе, за да я играете. И може, и ако искате да я изтегля, Напишете в коментарите. и която и да я играя, ще си я изтегля. Да. Ама да е на телефон. Да. И я напишете в коментарите. Да. И да ви кажа, Играта, която събере най-много лайкове, ще я инсталирам нея. например, там като наслави The Clashers, там пише какви толкова искате. Паранормални неща и такива. Тук какви паранормални? Не такива. Казах, например. Ето. И така ще напишем И сега- Five Nights at Freddy 6 и каквато искате. И каквато Марти играе. И пичове, ако Малти е болен, Влади ще замества винаги. И така, Тройно 19. Браво. Отлично. 12. Въртай. Сега, пичове, знам, че са... Ако ви приличат на гащи, това са бански. Имаме басейн. От техния басейн. Чакай, само се доближим, пичове. Ей сега, това е техния басейн на Марти Недялков и на Влади. И на... Това е басейн на близнаци.bg, както го виждате, с хубава вода и малко леденичка. Сега, кой е? Аз. Сега давам. Вие сте дворани. Готин като чагата. Ако искате да дойдете и да се поиграем, когато и да е, ако искате в коментарите, ще ви кажем адрес. И си наред. О, да. Трябва да е събота и неделя или през лятната ваканция. А в 3 този Влади големия няма да е тук, защото... Ако може от 1 до 3 да не идвате, защото е и голяма горещина. Само към 4 часа. И ако дойде към 4 часа, елате в рая, защото е най-хубавия басейн. Ще се насладите се едно, като е на масаж. И не забравяйте да си носите бански. Сега е наред. Можете някъде към... Да, кой е сега? Можете и някъде към 12 да дойдете, разбира се, когато искате, но да... И ако искате да играете с мен, пишете в коментарите. И пичове, ако искате да играете с мен, Марти и Влади, ще ви кажем клана. Обещаваме ви. Само чакайте малко и ние ще ви напишем в коментарите. Чакай, че Владимир разсея. Извинявай, Марти. Отлично. И както виждате, винаги се случва. То вече е почти 9 минути. Аз го правя до 13-14, хайде. Хайде. Както виждате, И Владката е наред. свърши 14 минути, ще има 10 минутна или 15 минутна почивка, ще го оставим на пауза. Добър резултат. Ще го Сега е Влади Недялков, както знаете. Ще го оставим на Както пауза знаете. и все едно паузата ще е нищо.
Само някакво черно нещо за 5 секунди и да. И пичове, както знаете, Влади е най-добре на Майнкрафт. Разбира много от паркур и е най-готиният геймер в Майнкрафт. По-добре играйте с него, а не се занимавайте с някакви модерни чачи. По-добре играйте Майнкрафт или Clash Royale, защото Clash Royale си е известна игра. Нали, Марти? Майнкрафт също. Да, горе-долу. Сега е Марти готов. Вече е 10 минути. 10, още малко сте. Чакай, когато стане 13, да. Когато стане 13 минути ми го дай. И когато стане 13 минута, кратка почивка, ще го оставим на пауза, да си почине. Не на пауза, аз ще спрем и ще почнем нов клип. Ади му да сте близнаците, беги! Добре. Не, близнаците беги играят дартс. Ей, друго. Не, близнаците беги ще играят дарце, името на клипа, искате ли? Да. О, лай, честито! Зелен център. За малко и градус. Води ти. Тройно 4 и 0. Да, наистина. Добър резултат за сега. А пичове, аз мога ще интересувам тук и може на 21 август да сме в Гърция и можете да се срещате и ако искате някое дете момиче да дойде с нас в Гърция. Не точно да дойде Да. в Гърция. Ако някой случайно живее в Гърция, спрете на пауза. На пауза. Чакай. И ако случайно искате Извинете.